На 7 ще трябва да отида на някои срещи в Атина. Ще взема и теб. Резервирай, моля те, 2 стаи в Империал, ама им кажи да са с изглед към морето. Резервирай и после ми се обади. Скъпи, здравей. На 7 заминавам за Гърция. Да, за седмица. До вечер ще говорим, просто да знаеш. И много те обичам. Лора, можеш ли да говориш? Разбира се, Иване. Тък му приключих и се готвя за утре. Сама ли си? От 7 нататък съм само твой. Да си освободиш цялата седмица. Жена ми заминава. Хайде, след малко ще ти звънна с подробностите. Целувки. Мамо? Да? Искам тази седмица да спя при баба и дядо. Не може. Ходиш на уроци, учиш, изпитите в СМГ-то са след 2 седмици. Ники ще кандидатстваш и това е най-важно сега, разбираш ли? Но аз мога и оттам да уча. Знаеш, че дядо ми помага много. Дядо ти помага, но живее на другия край на София, Бояна. А учителката е през 2 блока. Ники, моля те, не ме ядосвай сега! Това дете. Госпожо Александрова, Лора ви безпокои. Учителката по математика на Никол. Здравейте. Страшно много съжалявам, но ми изникна форс-мажорно пътуване и сега от 7 до 14 включително... Наистина съжалявам, но нямам друг избор. Да, знам, че изпитите на Никол са след 2 седмици, но ви гарантирам, че като се върна, ще се занимаваме всеки ден с нея. Николче, как се сети? Дядо, на 7 идвам при теб. Чудесно, моето момиче. Ще си направим специална програма. Yes! Сузи, една добра новина за Иван. Изникна ми неочакван ангажимент от 7. Ще отидем в Гърция следващия месец. Да, анулирай резервациите, моля те. Иване, пътуването за 7 се отложи. Така ще сме си заедно. Ало? Иване, чуваш ли ме? На среща си. Добре, да е, до вечер ще си говорим, да. Обичам те. Лора, удобно ли е? Здравейте, госпожо Александрова. Успях да отложа пътуването. Все пак уроците са много важни, а пък изпитите на Никол са близо, така че даже може да вземем по 4 урока следващите седмици.
Това е една прекрасна новина, Лора. Благодаря ви. Да, и аз смятам, че трябва да увеличим уроците. Благодаря ви, до скоро. До скоро. Ники! Мама, обади се на дядо ти, че няма да можеш да отидеш тази седмица. Ще имаш 4 урока. Учителката се освободи.